Здравейте, на 19 юли, неделя, това е вашата дневна прогноза, в която ще разгледаме каква ще бъде енергията на картите и какви насоки ще ни подскажат и ще ни дадат през днешния 19 юли и да видим общото състояние, в което ще бъдем или общата тема, която ще ни вълнува. Това е много добре, Асо Жезли, което означава, че днес ще бъдем много ентусиазирани, изпълнени с енергия, креативни и ще ни така идват нови интересни идеи в главата. Още заето, вижте това пламъче, което е така в централната част тук. Така че огъня, творчеството, действието, креативността абсолютно ще бъде много, ще вземе централно място през днешния ден. И видим малко с другите колоди как ще се разгърне това Асо Жезли. Това е много огън, изключително концентриран огън, чист огън. Какво да очакваме през днешния 19 юли? Темата за равенството, темата за щедростта, за парите бъде също така актуална през днешния ден. Мисля, че вчера се падна седмица чаши, така... Видим още малко. Еми днес ще бъде изключително споделен ден, погледнете. При тази карта тук специално имаме това да притеглиш правилно везните. Тук имаме книги, а при другата везна имаме пари. Тоест, кое ще бъде, кое така ще натежи на везната? Знанието или финансовата част? Ще има някакви колебания и така чудене, ще имаме много избори през днешния ден. Възможно някои от вас да се чувстват така леко изморени или разфокусирани, т.е. да не знаете на къде да си насочите енергията. Възможно е да ви се спи, да сте леко отнесени, да ви се така, да искате да отидете някъде на почивка, на море, да си прекарате много добре с вашия партньор или с човек, който ви е много близък, приятел. Смятам тук, че ще ви се предостави някаква възможност. Възможно е днес някой да ви потърси с интересно предложение за среща, за съвместен проект. Интересни карти. Да видим какво ще покажат и другите колоди. Абсолютно ден, в който е добре да си изясним някои неща, ще получим интересни новини, много комуникация, срещи. В същото време бих казала, че може би ще се чувстваме леко напрегнати, изтощени, изморени. Така много ни се е насъбрало, но ще има някакво движение всъщност, но отново тази карта тук, четворка чаши, неудовлетвореност от постигнатото. Възможно е много работа при някой от вас през изминалите дни да сте имали много работа, изключително да сте били отговорни, да сте се ангажирали с много неща. В същото време сте поели някакъв контрол тук. Имало е някаква промяна, издигане, но в същото време не сте много-много доволни от днешния ден. Някой може да пътуват, но да не сте доволни като цяло от развиването на ситуацията. Но вижте, и пажът тук говори за някаква среща, за някакво обаждане, но да видим кой ще ви се обади или кой ще ви потърси. Защо се появи тук пажът на мечовете? Какво иска да ни подскаже? Това е човек, който може би в крайна сметка се е дистанцирал от вас или си е тръгнал, но възможно е тук да има много разговори за раздели или за някакви разочарования. Този разговор тук...
Ще се вземе някакво окончателно решение за раздяла, смятам аз. Да видим още малко тук съсница. Да, тук става въпрос за някаква невъзможна ситуация, трудна, тежка, кризисна ситуация, за която ще се говори много през днешния ден. Но тук смятам, че става въпрос за раздяла или за невъзможност нещо да се случи в емоционалната сфера. Ще бъде днешния ден. Девятка пентакли. Някои от вас ще се наслаждават на собствената си компания, на постигнатото и ще си почивате. Вече така сте постигнали някакъв успех и днес просто е ден за релакс и за почивка. И осмица чаши отново. Да тръгнеш някъде. Вижте, това е жена, която е на път, туристка. И това какво е някакви... Да, обърнати чаши само, че. Виждате ли, това са обърнати чаши. Интересно тук как са изобразили чашите в обърната позиция. Тоест, те са празни и вътре няма нищо. Но тя де-факто взима едната чаша и тръгва. А до нея има книги. Много интересно. И знание... Да умееш да овладееш чувствата си, може би. Интересно, но тук всъщност може би да изпразниш ненужните си чувства емоционално, когато си натоварен с някакви негативни чувства, да ги изпразниш, те да изтекат. Много интересно, но два пъти осмица чаши става въпрос за емоционално оттегляне. Може и за някаква емоционална кражба да става на въпрос. Но някой просто ще остане разочарован от ситуацията, която ще се развие. Но като цяло виждам тук, че ви е добре да сте сами, наслаждавате се на собствената си компания, чувствате се добре. Но имаме тук, вижте, пък една друга развръзка, един друг сюжет. Имаме котка, която гони мишка. И тя бяга. И от същото време има една друга котка, която стои до жената и наблюдава цялата ситуация. Така че е възможно и да при вас да има такова развитие на ситуацията, да наблюдавате отстрани някаква интересна любовна развръзка, да има елемент на гонене. Том и Джери все едно. Интересно ще ми бъде как ще се развие днешния ден и... Едно послание от оракулите за денят. Въображение. Много творчески ден, аз пак ви го казах. С това со тук смятам, че и с седмица чаши. Допадна. Така че ден, в който е добре да приложим всичките си креативни идеи, но така в главата си ще върви някакъв филм. Въображението ни през днешния ден ще бъде в своя пик, така че вижте, тук има и пари, котка, пръстен, кон, пеперуда, замък, детелинка, късмет, златната рибка и сърчица. Така че вие много така, може би някои от вас пишат някакви желания, които искате да те да се сбъдват. Но много е добре днес просто да си така, да си представите някакви неща, които искате да ви се случат, но искате всичко това да ви се случи. Абсолютно всичко. И да имате пари, и да имате сериозна връзка, брак, и да имате късмет, и да имате дом, и да имате любов, и да ви се случват така желанията, които искате. Но тук момичето пише, вещичката пише, така че искате много неща, ето ги тук и тук, така че през днешния ден е добре да си така, да си пишете някакви желания, възможно е те да се случат. Това е така като послание за днешния ден. Пожелавам ви прекрасен и ползотворен неделен ден!